всичко ни дава нашата българска природа. Вода в изобилие, минерални извори на територията на цяла България, изобилие, плодове навсякъде, не само в градовете и в селата, а и в гористите местности, изобилие. Какво даваме ние на нашата природа, на нашата българска природа? Замърсяваме я, не ни пука, хвърляме отпадъци където ни падне, защото ни мързи. Да си ги сложиме в турбичка и да си ги вземеме с нас по пътя извън гористата местност, например. Какво още даваме ние на нашата богата и пребогата българска природа? Застрояване в изобилие. Застрояване, което продължава през годините и се увеличава, особено по нашето българско Черноморие. Друго, какво даваме ние на нашата природа, след като тя ни дава толкова много природни блага? Орехи, плодове, зеленчуци. И пак казвам, дори тези местности, гористите, където не са обработваеми, природата отново дава. Орехът е най-често срещаната храна по българските земи, почти навсякъде има. Ние отговаряме с изсичане на дървета. Особено в самия град Стара Загора от няколко години насам изсичането е масово. Изсичането е, нека да подчертая, което е много важно, кой го разрешава, не без знанието на община Стара Загора и общинари вътре, и кмет включително. Няма как да изсичат дървета в самият град Стара Загора без знанието на местната власт. Ако нашата природа беше на китайците, на японците, на германците, дори на турците, щеше да е опазена и особено ако беше в някоя по-развита от към селско-стопански сектори страна, щеше да бъде и обработваема земя. Ние обаче сме европейци. Модерни сме и слушаме стриктно това, което ни кажат от Европейският съюз, главно от Брюксел. Вода изобилие. Помните ли, че баба Ванга е казала, че ще дойдат дни за България, в които ще трябва да се затваря вода в буркани? Дано да не познае. Дано това никога да не се случи. Дано обаче и ние си вземеме поука от самите себе си, поука от управляващите 33 години България, които я унищожават по всеки възможен начин, както си искат, безцеремонно, нагло, арогантно, и да си подадем ръка, да бъдем единни, за да можем да си запазиме държавата и природата, което според мен е още по-ценно.